Здравейте, приятели! В днешния епизод с Мелнички Мила ще видим как можем да смелим брашно от ръж. Ръжта е типична зърнена житна култура. Би трябвало да се справи добре, но да видим. Настройваме на желаната финност. Това е скалата, която показва колко едро е брашното. Тук е едро, насам по-ситно. Естествено, ние ще се опитаме да направим хубаво финно брашно за хляб. И да стартираме. Имаме брашно от ръж, финно смляно. Това изисква малко търпение, но ароматът е прекрасен и можете сами да видите какво се получава. Хубаво, финно брашънце от ръж. До нови срещи!